Skum. Медиците ще имат много работа. Една с голям багажник е готов. Заключен е багажник. То тука е само пет, бе, майко. Споко, бе, споко, стига свири, бе. Споко. Следващата, чакай, ще изкарам. Дръпни се да извада. Нема ли виждаш, бе? Слагай. Ето къде. Влеза. Мая влез поршето, защото не мога да влезе аз. Да, да, няма да стане. Супер. Чай, мама. Чай да видим. Примести мерцедеса и ще извада, той може. Пежото също има място. Поршето някой тръгна да го бута, е направо.
Пежата, да. По 30 кила има. Другото, другото, в черното, в черното. Еми да, толкова. Трябваше да си купа Subaru днеска, ама да. Готово ли? И като ги напълниш тези аптечки, колата не може да са... А, влезнах, чакай. Стой, че направо. Тука може да сложиш още 190 в Пежото. Да, в черното. Става, става. Добре. Тука няма да изчезна. Чакай да вратна, че... Сега го прибирам и го изкарам и няма да изчезнат. То Каен, само аз ли го виждам? Взимайте от Каена, защото ще изчезнат от него.